3, 2, 1, Атлетико Мадрид. Кой? Манчестър? Сити. Атлетико Мадрид. Алварес. Родриго Витраж сега! 3, 2, 1, Барселона. Кутиньо. 3, 2, 1, Барселона. Сега Меси. На Стаси! 3, 2, 1, Валенсия. Манчестър Юнайтед. Пламата. Да, така е. 3, 2, 1, Волсбург. Кевин Де Бройне. Кевин Де Бройне. Айде. 3, 2, 1, Валенсия. Пламата. Бягай, не ме опускай тебе. 3, 2, 1, Ювентус. Дортмунд, Ювентус. Кян. Не е играл. Емре Чан. Чан. Добре. Лътка. Абе, Джан Кан.